Здравейте, вие гледате Ред ТВ, това е Булевард България, а сега е време за отговорите на въпросите. От днес Светият синод на Българската православна църква има свой уебсайт. Новината е революционна, поне за България. Най-консервативната институция вече е онлайн. Въпреки че на сайта няма да откриете телефон или адрес за контакт, самата поява на сайта на Светия синод вече е постижение. И въпреки че Ватиканът отдавна има сайт, канал в YouTube, профил в Facebook, това тук все пак е крачка напред. И добър повод да разгледаме сайтовете на някои други институции, които харчат нашите пари. С малки изключения картинката е тъжна. Както знаете, премиерът Сергей Станишев участва в срещата на върха на Европейския съюз в Брюксел. Вечерта преди заминаването му на сайта на правителството се появи информация, че правителството е приело позицията на България във връзка с предстоящия Европейски съвет. До тук добре. А ако се интересувате каква точно е позицията, ще си останете с интереса. Такава информация няма. Може да погледнете и сайта на президента. Всъщност, ако сте го отваряли преди 5 години, няма нужда да го правите отново. Същият си е. Новините се появяват през няколко дни, а вие може само да гадаете какво прави държавният глава през останалото време. Ако все още ви е интересно, пробвайте да отворите сайта Даунинг Стрит 10, т.е. сайта на премиера на Обединеното кралство Гордън Браун. Пробвайте и с сайта White House, т.е. сайта на президента Барак Обама. Няма никакво значение дали ще кажа, че сравнението между нашите и онези е като сравнението между Запорожец и Ферари. Просто вижте сами. Разликата е точно 10 години. Дори прилича на онзи стар вид, че не сме само 50 години назад, но и още толкова в страни. И тук оправданието за богатите и бедните страни не е валидно, защото не става дума за пари, става дума за мързел и надменност. Предоставянето на подробна информация не е мой каприз, а тяхно задължение. Обаче, ако питате кои са те с тяхното задължение, пак няма как да разберете. В сайта на ЦИК има надпис «Кандидатски листи» и като кликнете отгоре, виждате списък на участващите в изборите партии и коалиции. Изберете си коя да е, партия или коалиция, кликнете върху нея и ще прочетете надписа «Предстои публикуване на кандидатските листи». И така е от една седмица. Затова на този фон появата все пак на сайт на Светия синод си е една чудесна новина.